Съюза на демократичните сили смятат, че много по-голям контрол по отношение на законодателството, много по-справедливо и много по-добро управление ще имаме, ако имаме двукамерен парламент, като ние предлагаме намаляне броя на сегашните народни представители от 240 на 182, като горната камера, нашето виждане е да бъде от 62 души в 31 избирателни района, а долната камера от 120 души. Или да се увеличат правомощията на президента, както е примерно във Франция или в Съединените щати, това са две форми на президентско управление, т.е. президента да поеме функциите едва ли не на министър-председател. Другия вариант е да се отиде, както са в повечето европейски държави, в Италия, в Германия и така нататък, президента се избира от парламента.